Айде, пуснах Три неща да и снима. това. Да, обърни се, кажи нещо, не. На здраве, бе! Хайде на На здраве. здраве, хайде! Хайде на здраве. На здраве, живи и здраве! Здраве. Здраве, здраве! Здраве, аз не съм се. Сега това снима ли? Да, да, да. Не. Здраве. Да сме живи и здрави, другото. Всички да сме живи и здрави. Само така. Райде, харесваш ли? Айде, иди! Но тя ще е такова. Всичко хубаво леле на вас. Тук ме иска да видиш снимката. Това. Така. Виждате. Ще го плача за начало. Пак забрах да взема моя снимка. Нека знам как се няма. Ти ми чува много такова. Герой си. Всичко на фана. Малки, като много малки, като обичуренци. Айде, затварям вече. Що ми снимката е за такова. Айде. И дивана се видях. Новия диван. Дивана, верно, аз пък ще го снимам. Само дивана. Специално. Така, баба, ти си рожденик, ти трябва да си в центъра. Не съм за снимка аз.